Гледайте предаването за селско стопанство Агрофорум. Ето и акцентите тази седмица. В деня на царевицата, проведен на опитните полета на Аграрния университет в Пловдив, беше представена новаторска интензивна технология за отглеждане на влаголюбивата култура. На първо място, за получаването на рекордни добиви, трябва да изберете хибриди с висок генетичен потенциал. За тях разказва Иван Костадинов от Пионер Семена България. Нещо много интересно е при тези 6 хибрида, които имаме, че те дават високи и стабилни добиви при неполивни условия. Ние очакваме от масови площи и без напояване добиви в рамките над 1000 кг, което няма да бъде изненада за нас. Също така искаме да покажем, че при поливни условия тези хибриди могат да дадат два пъти повече. Адекватната растителна защита и навременното освобождаване на царевицата от плевели е второто важно условие за получаването на отлични резултати при производството на царевица. Тази година в опитните полета на Аграрния университет под ръководството на доцент Тонев изведохме опит с базис в комбинация с прилепителя Тренд и 300 грама на декар амониева селитра. Опит, който показва отлични резултати при направените след това обследвания. Вижте още в Агрофорум. Какви са предимствата на капковото напояване при отглеждането на царевица? С капковото напояване действително се и напоява, и подхранват растенията. Може да се прилага много гъвкава сема на различни рецепти при подхранване. Може да се влияе дори в някои от случаите на почвеното pH. Нали? Това става с много прецизни системи, които ние изграждаме. Има един трети момент, могат да се прилагат и пестициди, фунгициди, инсектициди с системен тип на действие чрез капковото напояване. Свидетели сме на едно 4-5 кратно завишение на добива в резултат от поливането и оптималното торене на царевицата. С ден на отворените врати фирма Rapid KB отпразнува 20 години от създаването си, 30 години присъствие в България на германската земеделска техника на клас и 15 години партньорство с Амацоне. Каква е равносметката? Не се работи толкова лесно с германските фирми. Изискванията са изключително големи. Но пък от друга страна той мобилизира нас и хората ни, и нашите специалисти. И по този начин няма как да не успееш. Ако още се двоумите какви хибриди рапица да засеете, вижте селекцията, която тази година донесе печалба на зърнопроизводителите. Добива е конкурентен и мисля, че фермерите, които ползват генетика на Лимагрейн, могат да говорят по-убедително какво получават и колко са доволни. Добрите идеи в агробизнеса идват с Агрофорум. Не го пропускайте!